Добър ден, колеги, приятели и клиенти! Вие гледате първото видео на консултантска кантора Consult Mind с регистрация град Стара Загора, улица Железни врата, номер 40. Кантората ни разполага с широк кръг от специалисти в областта на банковото дело, на счетоводната отчетност, на вътрешния и външния финансов контрол, на финансовия одит и правни услуги. Решихме да споделим с вас нашето първо видео с цел полза за всички менеджери на частни фирми, ръководители на предприятия от държавния и частния сектор. Също така считаме, че ще има полза за студенти, ученици, служители на различни длъжности, счетоводители, касиери, материално отговорни лица и ръководители. Решихме първата тема, с която ще ви запознаем, да бъде контрол върху активите на фирмата, предприятието. Има се предвид извършване на годишни инвентаризации на водещи се на отчет активи. Това става съгласно разпоредбите на Закона за счетоводството, в който е регламентирано, че всяко една предприятие или фирма следва да извърши годишна инвентаризация на водещи се на отчет дълготрайни, краткотрайни активи, парични средства. Това е с цел достоверното им представяне в годишния финансов отчет. Като първоначален встъпителен етап считаме, че е необходимо да отбележим, че това става по ред и начин определен от ръководителя менеджер на съответната фирма или предприятие. Това става и с писмена заповед, в която да бъде определена водна комисия от длъжностни лица, обекта, който следва да бъде проверяван и инвентаризиран, отговорните длъжностни лица, за това и магазинери, отчетници. Искаме да споделим с вас нашия опит и най-вече пропуските и слабости, които се допускат на този първоначален етап. На първо място това е, че много често този процес се неглижира, като такива инвентаризации не биват извършвани и данните механично се пренасят в годишния финансов отчет, такива каквито са в счетоводната отчетност. Много често тези проверки се правят фиктивно. Също така сме се сблъскали с практиката, че за тях няма издадени писмени заповеди или издадените такива са формални. Имам предвид това, че в същите липсват начален и краен срок за започване на проверката по дата, месец, година. Липсват задължения и отговорности на работната комисия. Липсват първичните документи, които следва работната комисия да изготви и други подобни. Това от своя страна води до неточно, необективно, неправилно отразяване на данните в годишния финансов отчет. Това от своя страна води до други куп проблеми, неточности и грешки, които ще разгледаме в следващите видеа. В следващото видео ще ви запознаем с документите, които следва да бъдат издадени на втория етап. Това е всъщност фактическото извършване на проверката. Ако имате въпроси, ще бъдем радостни да отговорим с най-голямо удоволствие на всеки един от вас. Благодаря ви за вниманието.